Господин Калев, обявили сте стачка. В същото време казвате, че и започвате и да гладувате. Да, защо? Да, значи, обявил съм го това нещо против некомпетентното управление на ръководство на общински пазари. Едно управление, което не знае как да контролира наемателите си, няма за какво да ги подкрепяме ни, а те всичките срещу нас. Какво точно се случи? Разбрах, че нещо ви е провокирало конкретно. Той не само един, всичките напровокират, но специално един е господин Недялков. Просто идва далеко и казва, утре ще бъдеш санкциониран, ще бъде отнета масата, ще бъдеш наказан. Какво очаквате да постигнете с този протест? Аз съм заявил съм в жалбата, искам да бъде освободен от длъжност инспектор, господин Недялков. Подкрепям изцяло и съм солидарна с колегата. Тук е тотално безразборие от управляващи. Избирателно се правят забележки. Има колеги, които се ползват с протекциите на управляващите. Ежедневни са ни оплакванията. Да, разбирам, съгласен съм и до там. Никакви, абсолютно никакви мерки. Всичките колеги подкрепям и него. Аз съм за цялата оставка на цялото управление. Не само за господин Недялков. Разбрахме, че имате и доста заболявания. В същото време се обричате и на глад. Ами, поради липса на боб и лещия вкусна, няма начин да ни се облича на глад, след като никой не ме чува, никой не вижда, никой не вижда какво става тук. Как се пълнят турби без да се плаща, как ни потъкват правата, как никой не насмята за хора. До кога ще останете тук? До когато господин Кирилов доди и каже... Господина Недялков е освободен от длъжност. До тогава. Двама поддръжници, двама инкасатори, един инспектор. Сега имаме трима инспектори, две метачки. Тие трима инспектори, каква е точната им роля? Никой не знае. Това щат е разширен доста според. Разширен, да. 12-13 човека се водят на стаж на щат за този пазар. Погледнете, Kaufland била само... Изнасят от държавата, не внасят нищо. Навсякъде бият цените. И нашия производител просто загива. Цените са ниски за всяка една продукция. Никъде в България нямат платена туалета на пазара. 8 години съм на морето. И сега от 1 април пак съм на морето. Един наем на Балчик на двореца е по-малък, отколкото една маса в Добрич. В Силистра найема на една маса е 70 лева. Във Варна с около 0, колко от квадрата е пак 160 лева. Варна са 700 хиляди души. А в Добрич са 79 по последно проверяване. От тях ги няма половината. Просто на глава на населението трябва да се изчисли или преизчисли найема на масата. Защото за мен тук 120 лева е максимум за една маса найема.